Фондът за лечение на деца вече ще може да провежда търгове, с които да осигурява медицинските изделия на нуждаещите се деца. Това е една от основните промени, които се предлагат от Министерството на здравеопазването. Целта е да се избегнат проблемите с финансирането на медицинските изделия, което води и до забавяне на лечението на деца. Към момента, за да се набавят тези изделия, болниците трябва да имат сключен договор за обществени поръчки. Проблемът обаче възниква от това, че частните здравни заведения са освободени от задължението за сключване на такива договори. С предлаганата промяна обществените поръчки за медицински изделия ще се правят от самия фонд. И така ще могат да бъдат подпомагани всички деца, независимо от избраното лечебно заведение. Допълнително с проекта е дадена възможност и лечебните заведения да осигуряват медицински изделия в случай, че има проведена обществена поръчка и договорената цена е по-ниска от договорената от фонда. Регламентират се и правилата за набирателните сметки за лечение на болни деца. Родителите на болни деца, които са набрали чрез дарения средства за лечението им, вече ще трябва да декларират, че въпросните пари ще бъдат похарчени единствено за терапията на децата им. Само така те ще могат да кандидатстват за допълнителна финансова помощ от фонда за лечение на деца. С промените се затяга и контролът върху обществения съвет на фонда. При двукратно несъгласие на директора на фонда с мнение на съвета, здравният министър вече ще създава експертен съвет, който ще взима решението за лечението на определено дете. От друга страна, един от членовете на съвета ще трябва да бъде определен да уведомява регулярно или при нужда обществеността за решенията на фонда, без обаче да оповестява личните данни на болните деца.